Здравейте, аз съм Паксича и ще правя поредица от клипове, на което ще наблягам най-много на екшен игри и ще правя поредици на тези игри и дано това да ви хареса, защото това е първото, първия клип Freedom. Той ми помага за конвентирането и тем подобните на клиповете, защото аз няма да мога да се справя сам. За което много му благодаря и той е, ми е единственият приятел, който може да ми помогне с това. И това е края.